Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя бюрек с прас и кайма. Ето и необходимите продукти. За тестото 320 грама брашно за баница на София мел, 125 мл хладка вода, едно яйце на стайна температура, 2 супени лъжици слънчогледово олио, една чайна лъжичка сол, една супена лъжица винен оцет, за плънката 400 грама телешка кайма, един стрък прас нарязан на ситно, 2 средно големи картофа предварително обелени, сол, черен пипер, червен пипер, слънчогледово олио, за намазване едно яйце, 100 мл прясно мляко, една кафена лъжичка сол, 50 грама краве масло. Започваме с приготвянето на рецептата. Първо трябва да пресеем брашното. За тази рецепта ще използвам брашно за баница на София мел, така тестото ни ще стане много хубаво и еластично и корите ще станат тънки и финни. Сега пресяваме го. В средата на брашното оформяме кладенче. В кладенчето сипваме водата, яйцето, олиото, солта и оцета. Започваме лека по лека да замесваме. Трябва да се получи гладко, еластично тесто. Ето, тестото ни е вече готово. Вижте колко е мекичко, еластично. Сега оформяме го на топка. Покриваме тестото с кърпа и го оставяме да отпочине 1 час. Докато чакаме тестото да отпочине, ще подготвим плънката. За целта настъргваме картофите на едрото ренде. В предварително загрят тиган сипваме олио, добавяме каймата. Запържваме каймата за няколко минути, като непрекъснато разбъркваме, докато се получат малки бучки. Няколко минути по-късно добавяме праза. Продължаваме да запържваме още 1-2 минути. Трябва празът да започне да се задушава. 2 минути по-късно добавяме настърганите картофи. Разбъркваме и продължаваме да задушаваме още 6-7 минути. 6-7 минути по-късно овкусяваме с сол, черен пипер и червен пипер. Разбъркваме и сваляме тигана от котлона, оставяме плънката леко да поизстине. 1 час по-късно разделяме тестото на 6 равни части и оформяме 6 топки. Взимаме едната топка, поръсваме с брашно и я разточваме максимално тънко. Ето, първата ни кора вече е готова. Вижте колко е финна, тъничка. По същия начин разточваме и останалите 5 топки. Готов съм с разточването на корите. Ето е последната. Сега оставяме на една страна. Сега е време да приготвим сместа, с която ще намазваме корите. Към прясното мляко добавяме солта, добавяме яйцето. Разбиваме с телена бъркалка да се смеси всичко добре. Сега взимаме една кора. Намазваме с сместа от прясно мляко и яйце. Отгоре разпределяме от плънката. Внимателно навиваме на руло, без да притискаме. След това навиваме на охлювче. Слагаме охлювчето в предварително намазнена тавичка в средата. Тавичката е с диаметър 34 см и продължаваме по същия начин с останалите кори, като всяка следваща навиваме около охлювчето. Готов съм с подреждането на бюрека. Ето вижте колко красиво изглежда. Ще стане голяма вкусотия. Сега отгоре намазваме с останалата смес от прясно мляко и яйце.
След това намазваме с краве масло обилно. Слагаме бюрека в предварително загрята фурна на 180 градуса на най-долното ниво на фурната, без вентилатор. Печем около 40-50 минути или докато стане с златиста хрупкава коричка. Бюрекът вече е напълно готов. Ето вижте как изглежда, много апетитно. Преди малко го извадих от фурната. Сега да видим как изглежда отдолу. Ето как изглежда. Много добре изпечен. Нямам търпение да го разчупя. Да видим как изглежда отвътре. Ето вижте за какво става въпрос. Уха е на прас и на кайма. На масълце също. Много апетитно и много ароматно. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!